така, това е втори епизод. Исках да ви кажа, че нали, той каза, че много пари за тази игра, 1 000 000 лева само за тази игра. И при всички откраднаха всичките му герои, затова е пълен идиот. Не, всъщност му откраднаха почти всички, който имаше един, който е Аранстол, не знам да е било тя. И сега ще ви кажа, нямам го, не се знае да го видявам. И нямам го, но нищо. И ще позирам за малко и слежда. И пак е тук. Така. Има, както казах, имаше герой. И с един него приятел го разбираха двамата. И той го направи до 30 ниво и после неговия приятел го дигна до 95-то. И сега той е 95-то. Сигурно той вече почна да снима на тази игра с един клас. Но не знам дали ще направят канал, защото бандика ме бъгнат и не се чува нищо. Така и убихме кракена и получих някаква бана броя. Така и какво да ви покажа за тази игра, яка е, забавна е. Да, но тук ще регистрирате, като влезете от сайта, но вижте ударата много в интернет и влизате в сайта. Сигурно до вечера ще сте мили на май игра, ще на тази игра. С едни мои приятели ще минем един дънжън. И обаче не знаем кой и се чуем дали да е Пагода или Winterbane. Ако не гледате и до вечера, ако сте ни гледали, напишете в коментарите кое искате повече, ако сте играли, разбира се, тази игра и аз ще играете. Кажете какво искате, кое искате да отидем, защото на нас не е все едно. Ние сме бая големи левели там. И ще е лесничко. Да го минем. Аз ще играя във втория Райан, защото другия ми герой малко е слаб. Не е много слаб, но е 15 ниво. Няма много силни магии. За разлика от този, който има вече карта други Минотавър. Ето я. Има карта Минотавър, но дека ми е малко разбъркан. Не знам защо, ето ме разбъркан. И сега пак трябва да се го правя. Не, просто бях си направил дека за PvP. Затова е така разбъркан. И сега ще го направя да е не за PvP, за дънжън, защото няма смисъл просто да е за PvP, защото какво ме е за PvP, като няма сега да играя PvP. Исках да ви покажа, нямам много победи, имам 2 победи, но не знам защо всеки път ми се пада да се бия срещу Warlord. И това е много гадно, защото никога не мога да бия. Имам 4 сетирата. Не, 3 такива. 4 мидблейда. Да, 4 мидблейда. И в принцип да се не слагам. 3 щита. Мидблейд 2 пъти. Това един път. За всеки случай може да ми потрябва. Циклоп 2 пъти, Фронфрог 3 пъти, Минотавър 4 пъти. И тези щитове са много яки. Spirit Blade, Spirit Trap. Така, даже Spirit Blade, да, даже така ще го направя. Ще имам повече такова. Нямам повече. Ще бъде още една жаба, както знаете жабата такова по всички. И ако искате да играете тази игра, забавна е, напишете в интернет, в Google Wizard 101 и там ще ви излезе какво направите. Влизате, регистрирайте се, регистрацията се прави точно за 2 минути, даже за по-малко, може би. И после си инсталирате играта и всичко ви е готово. Не е много трудно.
отначало ще е малко тъпа играта, защото нямате такова, нямате много яки мисии, всички са слаби, но и после, както аз направих, ако искате, може да си вземете membership или кроним и да обикаляте в другите светове, иначе може да се дигате в някакъв се телепортна до мен. Ето го, идвам. Той ми е приятел. Може да играете с ваши приятели. Намирате се, има различни реалми. Ето ги, натискате тук. И с вашия приятел драгате в едно такова видеореал. После намирате го, натискате върху него и натискате Add Friend. И после Yes. И той трябва да ви приеме. И така и с другите ви приятели. И после той може да се телепортира до вас и така. Ето с ми прием. И натискате Go to Location и се телепортвате до вашия приятел. Може да намерате хора, които не са, които и да не са ваши приятели. Но пак може да станете. Така, това принцип е английска игра, яка е. Преди да почна да играя Майнкрафт, между другото, бях много заребен да играя тази игра и играх почти нон-стоп, защото ми беше забавно, но ми показаха Майнкрафт и ми хареса, по-забавна ми стана, защото вече едно и също няколко месеца да играеш, не става, умръзвате просто. И затова ползвах да играя Майнкрафт, която е много по-забавна според мен. И да, ето, телепортнах се срещу един. Ако искате да ме срещнете, напишете, сигурно ще има Skype в описанието. Намерете ме в Skype, ще влеем в един реален. Ще се срещнем, ще ставим приятели, може да минем някой ден заедно. И да, това е сравнително. Мисля да приключвам този клип, защото вече няма какво да правя. И само да видя нещо. Мисля, ако дойдете, може да минем един такъв дънжън, една такава кола. Има го в Old Town, има и в Haunted Cave. Да, трябва да разучите световете, това от началото. И пуска мисийки. И трябва да разберете световете. И тук, ако искате да разберете, ако искате да видите къде ви пращате да отидете, натискате мапката и ето ви пращате къде. Това е базара, ето е тази кола. Но сега нямам много време да минавам. Че ми съм влязал сега в Майнкрафт, но исках да ви покажа просто в тази игра. Забавна, както видяхте. Трябва да се биете с карти. И някакъв се телепорта до тоя. Да. И мисля това да е края на епизода. Лайкайте, абонирайте се, ако лайките си игра, кажете. Може да снимаме повече на нея, ако се съберат повече хора, които гледат които искат да гледат тази игра. И може да почна да снимаме на нея, това също е яка. И както казах в предния си клип, игра още бая игри. Една от тях е Tanky Online, преди играех Hero Zero, тази игра. Бая игри, но може да получим някакво ново предложение, може да ни каже някаква нова игра. Ако искате да снимаме на тази игра, напишете в коментарите името на играта. Или пък ме намерете в Skype и там ще ме напишете. Аз ще се изтегля и ще снимам там един-два клипа. И ако ми хареса, ще продължа да играя, но ако не ми хареса, няма да играя. Ще покажа на другите, които гледат, те може да се заребят да играят. Дори до мен да не ми харесва, другите може да я харесат. И мисля това да е край на този епизод. Чао!